Привет, привет, привет. 12 минути след 2 часа минават. Тук съм аз, Калина. Това е часът Еко и Леко. Неведнъж, когато са ми задавали въпроса, ма как си такава усмихната, ма как си такава светеща, ма как така? И аз казвам и просто, вижте какво прави, вижте хората, с които общувам. Имате истинска радост, повярвайте ми, че споделям с вас хората, с които общувам. Един от тях днес е тук при нас, и аз съм Никола. Здравей, добре дошъл. Здравей, Калина. Разбира се, като радиоводещ, веднага ще кажа отново как ти си мотивационен автор, говорител, треньор, ментор, да. Информационен предприемач. Между другото, тая сериозна част може да прочетете и в сайта на Радио FM+. Но до тук беше ролята ми на водеща. Сега ставам си разговаряща, каквато всъщност съм. Ти ще ми кажеш, разбира се, някъде в контекста на нашия разговор, защо определяш човек като мен, като лидер. Но да започнем отдалеко. Обещах на нашите слушатели, че днес ще говорим за женското лидерство или жените лидери. Как така тази тема все повече някак си се появява в публичното пространство? По всякакви причини предполагам, но нека да изясним нашите. Супер. Благодаря ти много за възможността и днес да говорим по тази тема. Тя е много важна и за двама ни, и за тези, които ни слушат. И като се замислиш, обикновено лидерството е тема, която е свързана с мъжете. И когато мислим за лидери, най-често имаме предвид мъже-лидери. Глутница и водач, така разбираме лидерството. Да, всъщност като си помислиш откъде може да дойде един мъж-лидер, той може да дойде само от едно единствено място и това е от жена-лидер. Тоест, за да може да има мъже-лидери, трябва да бъдат възпитани по съответния правилен начин от жени, от техните майки първо, разбира се. И в последствие мъже, които ценят лидерството и които ценят майчеството, които ценят жената, това най-често са хора, които имат много силен пример в живота си, те имат много специално отношение към жените изобщо, много голямо уважение. Те знаят, че всъщност това много специално отношение идва от жени и би следвало да бъде върнато обратно към тях. Така че за нас това е нещо като да върнем обратно, как да кажа, происхода, да върнем обратно признанието към онези, от които истински е дошло именно специалното отношение към света. От друга страна... Желязна мотивация. Казвам, да. Че просто наистина не очаквах да чуя точно това, но е прекрасно. Как можеш да създаваш лидер, ако ти самият не си открил в себе си лидерството? Именно. И за нас е огромно щастие и действително почти всички мотивационни автори, хора, които събират милионни аудитории, казват за нас, майка ни изигра много важна роля, или те съответно казват, майка ни имаше труден живот, за нас това е някаква форма на разплащане, т.е. това е начин ние да върнем дълга си към нея, да направим живота на други като нея добър, а не само на личното ми семейство, да разпространявам тази култура, или ако аз имам супер двойка, ако имам супер семейство, искам колкото се може повече хора да имат такива специални семейства. И ние с теб говорихме, че в момента темата е актуална, защото се опитваме да направим така, че жените да се държат все повече и повече като мъже, и съответно те да станат мъже в рокли или мъже в дамски костюми. Да, защото някакси ние сме свикнали с това да живеем в мъжки свят, да водим мъжки битки с мъжките средства. Тоест, всеки от нас си представя лидера, независимо дали от мъжки или женски пол, като някакъв воин, който тръгва сега, нали, ще пази хората за себе си. Дай Боже да ги пази, нали, защото най-често лидерите просто пазят себе си. Да. Съжаление, виждаме го често. Но първо глад за истински лидери, някой, който действително да се грижи за тези, които е повел, а не само да използва властта, да спекулира с това. Знаеш ли защо ги употребих тези думички, които по принцип не са много мои, не ги обичам, това конкуренция, битки, така нататък. Но ние живеем в такъв свят и когато се каже лидер, си смяташ, че наистина тези качества трябва да бъдат твое притежание. Когато говорим за женско лидерство, нещо друго ли се крие зад него? Със сигурност, когато става въпрос за женско лидерство, ние си даваме сметка, че лидерството има и мъжки и женска част. И може да гледаме на лидерството като семейство. Тоест има и мъж, и жена, има и съпруг, и съпруга. Има и активна част, и пасивна част. И видима, и невидима. И всъщност, когато повдигнем изобщо темата за жената или лидерството по друг начин, нека да кажем по женски начин, тогава можем да разкрием едно съвсем друго ниво, един съвсем друг пласт на това лидерство. И ако се замислим за корена на думата и за значението, лидер означава водач. Някой, който води. И ние с теб веднага може да си зададем, както и нашите приятели, слушателите,
на къде ни водят всъщност. И за съжаление, в модерната епоха и в последните години, или последните 10, 20, 50, 100, ние знаем, че нашите водачи най-често ни водят към някакъв вид пропаст. Или ни водят към някаква война, която хем не искаме да водим, хем няма как да не участваш, трябва да взимаш страни. А всъщност, ето кой е правилният въпрос. Всъщност, ако аз следвам някого, кого следвам? Ако аз водя някого, на къде го водя? И тогава жените или онези, за които не се говори, всъщност те ни водят някъде. И ако питате мъжете какво искат, мъжете най-често искат да бъдат обичани, някой, който да се грижи за тях, някой, който да им се възхищава, те искат да имат власт. Интересно, че всичко това са качества или състояния, свързани с жената в живота им или с жените в живота им. Всъщност, каквото и да си говорим, мъжа търси своята цялост, той търси своето уцелостяване, той търси това общуване именно с жена. И в този пласт много често може да открием, че мъжът просто се стреми към възможно най-голямата си или могъщата си половинка. Понякога това може да е обществото или неговата компания, пак жена. Mm-hmm. Или неговата мисия, друга жена. Или неговата родина, друга жена. Тоест той гарантира успеха си тъкмо във връзка с това, с коя кауза друга жена се ангажира. Всъщност това е неговата половинка, това е неговата партньорка. И на мен ми се струва, че освен тези идеализирани словесни форми на женското, има и други, има реални от плът и кръв, и те заслужават да им бъде обърнато внимание. Те заслужават да бъдат поканени да станат това, което са. А не да бъдат нечия функция, защото не вярвам, лично аз не вярвам в това, че жената е функция. Вярвам, че ние взаимно правим неща един с друг. Още един мъж го каза. Да. Добре, и аз не знаех, че те прекъсвам от време на време, останете с нас, след малко продължаваме.